Детето в предучилищната възраст По дефиниция предучилищната възраст обхваща периода приблизително от 3-та до 6-та година. Това е времето, в което на детето все още му предстои да тръгне на училище. В нашите условия това е по-конкретно времето на 5 и 6-та година. Тук ще засегнем особеностите на малкото дете в 5 и 6-та година, както и всички от тези конкретни промени, които се случват в този период в детското психологично развитие. Важни задачи за детето тук са задоволяване на биологичните му потребности, контролиране на поривите, отделянето от майката, новият свят на другите деца, изразяването на чувствата, отъждествяване с мъжки или женския пол. През годините предшестващи началното училище, детето изгражда и своето основно отношение към сексуалността. Това е тема, изискваща отделно място и време, поради своята широка обхватност. И разбира се, тук е и темата за интелектуалното стимулиране на детето. В предучилищният етап, детето ви е особено чувствително към интелектуално стимулиране. Ако знаете точно по какъв начин и какви са подходящите стимули, които трябва да осигурите на детето си, то ще развие умения и нагласа, които ще запази цял живот.